И здравейте хора, аз съм Бормата Пики и днес ще снимаме клипче на Clash Royale. Тук виждате с мой приятел Дамян си говорим и той е много верен приятел. Това е моето цел. Да имаме в друга вселена и друг свят. Това съм се защитил. Ако искате да влезете в клана, казва се Българи юнаци, тук долу. Тук имам доста повече злато и доста повече елексир от миналия свят, който е този. Тук имам някаква. Това беше интервю. Такова инфоклип. Извинете, инфоклип. Затова този клип ще е кратък, защото само е инфо. Ако искате да влезете в този клан, казва се Българи. Ето тук да ме напиша. И мисля това да за инфоклипа. Може да е малък, но какво се прави хора, поне е клип. По-нататък може да са по-дълги, може и да не. Това мисля да за този клип. Чао хора!